Здравейте хора от YouTube! Днеска направихме стълкива. Сега ще играем играта за контролер. Камео. Не знам как се говоря. Пак е размазано леко. Чакай бе. Да, Камео. Я там играта. Аз съм да изглежда малко. Дай малко вече. Абе, бива. Стоп. Сега малко ще го размазам. Не, ако е. Нищо пак долу-горе, някак си леко се вижда. Ява. Да, става. Хайде сега. Ай, хора, съжалявам, ама tu е. Чакай, сега майче... не се справя. Да клипам. Алекс! Да. А сега малко се забавихме и учихме човека общество. Аз съм природата. Днеска имам. Колко беше върха? 9200 милиарда. Близо 3000, кажи. Да. Ух. Не, че ще ме питат за това. Може. Да. Поне четвърта. Коя е най-обширната планина? Той бе Родопци. Така, най-дългата. Стара планина. Така, не Стара Загора. Да. Сори, хора, ще гледате клипа, обаче трябва да го изпитам поне малко. Да, бе, От малко. Има корема нещо. Гледай са, гледай. Майко, мила. Дано да се чува при вас. Ти това клипче не можеш да го пропуснеш. Не знам, че не мога да го... Вече минаха 2 минути и 25 само за това. Айде, сега почвам вече да игра. Бум! Реши да дойдеш. Тя само си един мъргя. Да, добре, ама аз искам и също. Гледайте, трола. Аз съм трола на века и стоя. Гледайте, удрям го, забия се на моите шипове, Стефто го знае, взимам го и бам! Да заминаваш. Така се прави, хора. Така. Но, моля ви дайте. Ако не сте. Следете страницата ни. Да. Всеки ден ще качваме нови. Да. Ако не забравим някой ден, но ще се склоним да запомняме, че имаме YouTube страница. Все пак днеска за първи път снимаме. Да, за първи. Не, че снимаме за първи път. Какво за първи път качваме? Да, контролера, той го управлява. Така. Кажи на майка си. Ето той влезе вече в тунела. Това е много голямо място. Все едно, направо. Аз съм влизала в това и съм го минала друг. Направи го сега. Кабум. Малко, съжалявам, малко е размазано, но това е от камерата. Да, нещо е пресано. Вижте са, те са много слаби. Найди ми това. Бам! И 4 минути. Уау! Ох, и това на клипче в YouTube. Дано хората да не го чуят. Дано. Ама надале. Да. Лайкнете клипа, ако сте го чули. Ако не, ако ви харесва, моля ви пак го лайкнете.